Теодора Цончева или просто Теди. И ако има едно нещо, по което всички си приличаме, то е, че всички имаме съседи. Някои от които са много приятни, други не чак толкова. Но това е положението. Те са ни съседи и трябва да ги приемем. Затова днес реших заедно да разгледаме видовете съседи, или поне най-култовите от тях. Но преди да го направим, искам само да ви напомня, че имам супер готин мърч, който създадох заедно с разкошните Sunday Habit. Имаме свитчери, шапки, тениски, във всякакви цветове, всякакви варианти, момичешки, момчешки, детски. Разгледайте ги, линка е долу в описанието и ви чака. Най-важното в него е, че носи невероятното послание, в което аз много вярвам, хаштаг NoHateLand. Може да използвате хаштага не само като дреха, може да го използвате към публикациите си във Facebook, Instagram. Просто качвайте позитивни неща, придружени с хаштаг NoHateLand. А ако искате да се разхождате по улицата с това прекрасно послание и да заразявате и другите с него, мърча е за това. Присъединете се към NoHateLand Family и нека да се опитаме да направим една макар и малка промяна в света, защото големите неща започват с малки стъпки. И така, да започваме с видеото. Видове съседи. Ето ги и тях. Първия вид – шумния съсед. Това са съседите, които обичат да напомнят за себе си по всяко време. И то не по хубав начин. Винаги намират как да се будят за спала мравка, или муха, или хлебарка. Примерите ми стават все по-странни и по-странни. Както и да я разбрахте за какво говоря. Те най-често или много силно слушат музика, или много силно правят музика, ако са музиканти. Ако изобщо няма нищо общо с музиката, значи успяват много шумно да си вдигат скандали и то точно когато сте решили да си дремнете. И за да успея да ви дам точен пример, мисля, че ще е най-коректно, ако самата аз изиграя шумния съсед. Защото, ако трябва да съм честна с вас, аз съм шумния съсед в моята кооперация. И се радвам, че имам готини съседи, които ме търпят, когато пусна музика адски силно. Много тук проблем ли имам? Да, имам. Проблема е, че тъпата ти музика не ме оставя да спя. О, извинявайте, ще я справедлявам. Ами време е. Благодаря. Ми говори тая, че слушам тъпа музика. Музиката ми е велика. Спри тъпата музика! Ако имаше как шумните съседи да се повлияят от една забележка, нямаше изобщо да ги наричаме шумни. Щяхме да им викаме онези, които някога бяха шумни, но след като им се скарах, станаха тихи. А дори да ви послушат и да решат наистина да спрат музиката, все ще намерят някакъв друг начин, за да ви побъркат и да не ви оставят да спите. Не. Втория вид. Крипи съседът. Тези хора просто леко ни плашат. Дали защото са адски необщителни, мистериозни и странни? Дали защото ни гледат втренчено, когато се разминаваме в хода? Или просто защото нещо не има наред? Не знам и аз защо. Въпросът е, че ни се виждат страховити и са си крипи. Здравей, съседки! Виждате ли? Ето за това ви говоря. Третия вид. Претенциозните. Това са хората, които винаги са недоволни от нещо и винаги мрънкат. Извинявай, ще може ли да снимаш това видео малко по-тихо или направо да не го снимаш изобщо? Защото заради твоя шум не мога да достигна нирвана. Да достигнеш нирвана. Да, потънала съм в дълбока медитация и ти жестоко ми пречиш. Окей, след малко приключвам с видеото и ще запазя пълна тишина. Нека да е веднага, ако обичаш. Добре. А, и между другото, може ли да спреш да слушаш музика през деня, защото ми смущаваш покоя? Ако спра да слушам музика през деня, през нощта ли да слушам? Изключено! Няма да мога да спя! И кога мога да слушам музика тогава? Когато си купиш слушалки и започнеш да слушаш на тях! Аха, точно както казах. Вечно недоволни и вечно мрънкащи. Имам много какво още да кажа за тях, но ще побързам да не се върна оная и то с полиция. Четвъртия вид. Досадния съсед. Това е човека, който винаги ни занимава с нещо, което никога не ни интересува. Ако го срещнем на стълбите, ще ни говори 5 часа, пък нищо, че бързаме за някъде. Също така е много вероятно редовно да се отбива на вратата ни, за да ни сподели или пък поиска нещо. Ехо, здрасти! Случайно да ти се намира една чаша захар? Да, разбира се, само секунда. Чш!
чух, че имало някакви супер готини нови грамоотводи. Четох в интернет, били страшен хит и свикам, ако са толкова готини, да вземем и ние да си сложим такива. Искаш ли да ти ги покажа? Не, благодаря, в момента снимам видео. Абе аз много набързо ще ги покажа, чакай само да ги намеря. Мисля, че ще е супер да имаме такъв грамоотвод. Именно. Пълна досада. Петия вид. Ghost съседа. Или иначе казано, призрачния съсед. Това са съседите, които знаем, че съществуват, но никой не ги е виждал. Те са като мит. Живеем в една сграда, но не се засичаме, не се познаваме и дори не ги чуваме. Абсолютно тихи са и понякога дори забравяме, че са там. Много бих искала да ви покажа такъв съсед в това видео и да направя скетч, но няма как, понеже тези съседи съществуват само когато говорим за тях. Но реално не ги виждаме. Шестия вид – домоуправителя. Това е онзи човек, който винаги за нещо иска да му дадем. Здравей, може ли за малко? Само да ти кажа, че не си ми платила таксата месечната, тя е 15 лева. Освен това, другия месец ще оправяме покрива, ако помниш. Той е 500 лева на човек, трябва и тях да ми дадеш. А за асансьора ще идват хората другата седмица да го оправят. Той е 400 лева и външно саниране 600 лева. Пари! Домоуправителите все искат пари за нещо. Все нещо се е развалило и трябва да се оправя и все трябва да им го платим веднага. И седмия вид. Разбира се, клюкарката. Това е онази съседка с ролките. Може и да няма ролки, но ние сме свикнали да си я представяме така. Тя е човека, който винаги стои на прозореца и гледа кой, кога и с кого се прибира. Пъха си носа в абсолютно всичко, което се случва в сградата. Знае или си мисли, че знае всичко за всеки. И най-важното, винаги търси на кого да сподели онова, което знае или си мисли, че знае. Ехо, притеснявам ли те? Абе аз дойдох да ти кажа, Верчето от втория етаж, знаеш ли, че май пак е безработна? От няколко дни не я виждам да излиза рано сутрин, което е съмнително. Пък Деси от третия етаж, виждала ли си колко е напълняла? Много, май е бременна, ма не знам. А пък Теди от петия етаж, май пак закъснява с видеото тая седмица. Вчера не я чух да снима, беше последния момент. Но пък днес май я чувам да снима. Аз съм Теди от петия етаж. Ти си на петия етаж в момента. Това трябваше да го кажа на Марчето от четвъртия етаж. Извинявай, сега отивам при нея. А ти разбрали, че на нея пък мъжа изневерява. Аман от клюки. Наистина клюкарките сякаш само чакат. Ти нали ще да приключваш с видеото? Още ми шумиш и претиш на моя дзен. Да, приключих. Остана само да кажа на всички, че много ви благодаря, че гледахте видеото ми. Ако ви е харесало, не забравяйте да го споделяте с приятели. Да ми дадете одобрението си под формата на палци нагоре. Също така да ми споделите, ако съм пропуснала някой колоритен вид. Или да ми разкажете нещо повече за вашите съседи долу в коментарите. Не пропускайте да ме последвате в Instagram, да харесате страницата ми в Facebook, линковете са долу в описанието. Също така се абонирайте за канала ми задължително ето тук, ако харесвате видеята ми, защото ги правя всеки четвъртък. Натиснете и камбанката, за да получавате нотификация всеки път, когато кача ново видео. Ето тук може да видите предишното ми забавно видео. Ето тук горе е линка към страхотния ми мърч. Сега ви пожелавам много хубав ден. #NoHateLand. И до скоро!